Таксиметровите шофьори настояват за сериозно увеличение на цените. Говори се за начална такса дори от 2,40. А сред останалите им искания е и да бъде позволено да шофират в бус-лентите. По темата тази вечер ще говорим с Кирил Оризов. В студиото бяхме поканили Райна Петрова, председател на Националния таксиметров синдикат, но здравословни обстоятелства ни позволяват да участва тази вечер в студиото. Господин Оризов, здравейте и добре дошъл. Добре. Как стигнахте до тази цена от 2,40 начална такса за таксиметрова услуга? Добър вечер на вас, на всички ваши зрители. Значи, всеки курс, независимо от това дали е къс, среден или дълъг, говорим за курсови извършвания с таксиметрови автомобили. Цената на всеки курс се определя от 2 тарифи и 3 такси. Ние влезехме в 8-та година, през която не сме актуализирали тарифи и такси. Този път, по идея на големите превозвачи, вместо да тръгнат към увеличение на тарифите, което отдавна е закъсняло, решиха да се коригират таксите. Миналата година в София бяха последно приети минималните тарифи, тъй като те са предмет на общинските съвети, а предната година максималните. Те един вид са въведени през закон за автомобилните превози. От този закон проистича наредба. Таксите, които формират останалите съставки на цената на курса, са трите такси. Едната е първоначална, едната е за минута пристой, едната е за повикване на адрес. Вие казвате минималната цена. Това означава ли, че ако някой иска да вози на по-малко пари от някой друг, закона го спира и не може да го направи? Тоест, ако аз имам такси и си го карам, мога ли да не си вдига моята цена на 2,40 и да си оставя на левче, примерно? Когато се въвежда такова ограничение, както желаят большинството от таксиметровите компании, не само с официалната страна и съответно всички почти браншови организации, това означава, че по-малко от това, което ще се фиксира, примерно, първоначалната такса да не бъде по-малка от 3 пъти минималната. В София, примерно, дневната тарифа е 77 стотинки, което ще рече, че по-малко от 3 пъти минималната и близо 2,40, да, както вие казахте. Какво и поради какво е се налага тази корекция? Тази корекция се налага за това, защото шофьорите отказват късите курсове. А защо ги отказват? Винаги съм се задавал това въпрос. Защото са неизгодни икономически. Обяснете ми го как са неизгодни икономически, защото след късия курс следва друг, за който той отново ще вземе начална такса. Не винаги има. Затова той по-добре да има къс курс, отколкото никакъв. Да, предпочита да не направи курс, отколкото късия курс, защото ще си изгуби реда на стоянката, която е застанал, за да вземе следващия поред клиент, който е среден или дълъг курс. От тази гледна точка винаги късите курсове са били неизгодни. Това клиентите отдавна са го разбрали. Поради тази причина отдавна клиентите предлагат бонус на късите курсове. Тоест, вие идвате при мен като клиент и предлагате, ще ми закараш от тук до там за 5 лева. Реално курса е 2,5-3 лева. И почти никога шофьорите няма да върнат, когато говорим за ресто. Нали така? Ето тук произлиза наименованието бъкшиш. Те разчитат на бъкшиш. Ама той се превръща в задължителен, господин Оризов. Не е в бъкшиш по желание. Нали така? Бъкшиш е винаги по желание. Когато шофьора ви каже, че няма да ви върне, бъкшиш става задължителен. Така излиза, да. Какво ще правим обаче с вашите колеги, които имат помпички в апаратите си? Аз мога да ви дам пример като човек, който когато ползва такси за едно и също разстояние, плащам различни суми. Разликата понякога е по 5-6 лева. Това е огромна разлика. Да, огромна, и аз ви питам. Разликата, как ще ми обясните? Зависимост от задръстваните и нататък може да бъде. Не говорим за задръстване, говорим всеки път за едно и също време и разстояние. Но това, което ви разстояние, е вече голяма разлика. Mm-hmm. Помпички съществуват, за съжаление. Така. Били се, продължават да съществуват. И сигурно ще продължат да съществуват. Дай Боже да бъдат изкоренени. Това е предмет на вътрешната мрежа на всяка голяма таксиметрова компания. Имате наречените бригадири или инспектори.
тъй като след тази мрежа има външна мрежа, която да лови тези помпаджи. Това са вече Изпълнителната агенция автомобилна администрация и пътна полиция и КАТ. Така че вие при оплакване, първо във фирмата, съответните инспектори или бригадири знаят как да намерят тази помпа и този човек моментално стикерите му се разлепят, той изчезва от тази фирма, той няма сгода, но съществува. За съжаление, колкото по-голяма е една компания, толкова повече са и помпаджи, защото те се крият вътре в множеството. Е, хубаво, ето сега. Вие искате по-високи цени. Какво сте готови да дадете на среща на клиентите си? Честни шофьори, чисти коли, нови коли, шофьори, които винаги искат да и могат да върнат ресто, шофьори, които не пушат в колата, когато клиентите пожелаят това да не се случва, шофьори, които искат да се ползва климатик, не искат да се ползва и така нататък, и така нататък. Много благодаря за този въпрос. Той е централен. Имайте предвид, че ето сега, както приключи вашето предаване, аз излизам от тук и в нета ще бъде публикуван тъй наречения етичен кодекс. Пълното ми наименование е кодекс за професионална етика на таксиметровия шофьор. Това, което казахте и ред други неща, са застъпени там. Това ние го искаме години наред. Всяка себе уважаваща голяма компания, говорим и за София и по-големите градове, там са големите компании, отдавна имат такива етични кодекс, даже имат и стикери, които удостоверяват, че дадено такси е приел този кодекс. Ние настояваме този етичен кодекс да бъде възприят от всички таксиметрови шофьори. Да, но той ще е пожелателен, нали така? Няма да е задължителен. Да, за съжаление, той не може да бъде задължителен в никакъв случай. Той е пожелателен и сега 50 на 50 са таксиметрови шофьори, които го приемат и отхвърлят. Четете в нета от утре нататък да видите какви бурни реакции ще има по този въпрос. Но без това нещо няма как да гарантираме всичките атрибути на превоза с таксиметров автомобил. Започвайки от автомобила, неговите изискванията към него, не само технически, за чистота и прочи външен вид, не само на автомобил, на шофьор, охрана и т.н. Те са 1 милион неща, част от които вие вече ги споменахте. И сред тези неща са доколко шофьорите познават града, в който карат, защото на мен, освен всичко останало, ми се е случвало да обяснявам на шофьора от тук да мине така наляво, пък така надясно, къде е този адрес, как се стига до него и така, защото не го знае. Трябва да ви кажем следното. Най-малката икономическа единица винаги при нас е автомобила и шофьора. Тук имаме разходи в 30 направления. Разходите се увеличават всяка изминала година, а техните приходи на шофьорите вече 8-ма година не мърдат. Затова големите компании подеха инициативата, а ние браншовите организации направихме необходимото. Даже една от нашите браншови организации беше най-много съпричастна с подписки по големите компании в София и България. Те са предоставени на министъра, за да може този път корекцията на тарифите и таксите да тръгне от към таксите, а не както винаги обичайно от към тарифите. Вие смятате ли, че държавата ще ви подкрепи в това искане за тройно увеличение на началната такса и това няма ли да доведе до отлив на клиенти? Защото тройното си е тройно. В никакъв случай няма да доведе до отлив на клиенти поради простата причина, че курса, с това понятие започваме курса, било то къс, среден или дълъг, няма да бъде увеличен, неговата цена говорим, няма да се увеличи с повече от 1,50 лв. До 2 лева при всички варианти на увеличение, за които говорим. Тай Боже, в сряда при министъра вече окончателно да бъде решен този въпрос, как горе-долу ще се процедира по наредбата. И оттам нататък аз ви гарантирам, че специално за София, при минимална цена 77 стотинки, независимо от дължината на курса, крайната му цена няма да бъде увеличена с повече от 1,50 лв. До 2 лева. Еми, толкова ще излезе само началната такса, като сложим. Обаче вие искате вдигане и на цената на престой? Аз ви говоря за всичките компоненти, събрани и имащи отношение към формирането на крайната цена на този курс. Тази крайна цена няма да надвишава 1,52 лв. С всичките компоненти, взети заедно. Е, как да няма да я надвишава, като от начална такса 80 стотинки до 2,40 са 1,60 отгоре. Ето ви ги до тук, 1,50 лв. И като сложим увеличението на таксата друга стотинка престой... От, да, и стават около 2 лева максимум.
Аз не знам дали точно така ще се получат нещата, но точно ако това е вашата сметка... Бъдете убедени. Първо. Второ, един път и завинаги ще дойде времето, в което таксиметровите шофьори най-накрая малко от малко ще дигнат своите приходи, защото те не могат да извършат тези 30 в 30 направления плащане. Техните разходи в 30 направления трябва да бъдат покрити от по-големи приходи, за да има някаква рентабилност. Не забравяйте, че миналата година Столичния общински съвет даде една голяма сума пари на външна таксиметрова компания, която на външна не таксиметрова компания, която обоснова, че цената, себестойността на услугата таксиметров превоз на пътници не може да бъде по-малко от 1 лев като дневна тарифа и 1,10 лв. Около нощно, говоря за усреднени стойности. Тя говореше между 94 и 98 стотинки, средно не може да е по-малко от 1 лев дневна и 1,10 нощно. Това е тариф, но понеже това е обезпокояващо, когато се говори за такова повишение на тарифите, затова големите таксиметрови компании този път тръгнаха да коригират таксите, които са съставка една от петте, три такси и две тарифи. Добре, де, какъв е проблема, господин Ризов, цените да станат такива, каквито са, пък която фирма иска да си ги вдига за нея, която фирма иска да не си ги вдига? Вие много хубаво питате, защото винаги сме настоявали от гледна точка на това, за да няма дъмпинг отдолу и безбожно увеличение на цените отгоре. Нали си спомняте, че от летището до центъра на София имаше таксиметрови автомобили, които возиха за 100 лева. За да няма такова нещо, се въведеха минимални и максимални първо тарифи, а сега искаме по същия начин един път завинаги да бъдат закотвени спрямо тарифите, да бъдат закотвени и такси. Дано да се изчистите от вашите колеги, които нерегламентирано возят и както вие сам казахте, помпат курсовете. А ние сега отиваме в навечерието на ромския празник, както ви обещах. Банго Васил, ще отидем в Видин, където ще проследим обичаите и традициите на този ден. Защо, въпреки засилената емиграция от страната, ромската нова година събира десетки на една обща трапеза? Отговорите потърси Калин Иванов. Различните ромски общности, традициите и ритуалите са различни. Едно обаче е сигурно. На празника, който продължава 3 дни, цялата фамилия трябва да е заедно. Независимо къде ги е разпръснал животът. А във видинското село Арчар, където живеят много от българските роми, вече трескаво се подготвят за Банго Васил. Отиваме в дома на Карамфилка Искренова, в който часове наред тече трескава подготовка за празничния ден. Оказва се, че обичаите за Банго Васил не се различават много от тези на Нова година. Еми, ястията на нас е задължително специално баница, да има с късмет, да... сармички и най-обязателно това гъска. А гъската не трябва да е каквато и да е, а домашна, гледана и хранена в двора. Иначе трапезата трябва да изобилства от храна, за да има берекет фамилията. Господаря на къщата трябва да носи в портмонето си едно малко топче за късмет. Така, нали... Нашите баби, нашите дядовци така са ни научили, нали, на тие традиции. И знам, защото тази къща Бог ще я благослови в изобили. Ромите вярват, че на Банго Васил отчуват всичките им молитви, защото техният спасител, Свети Василий Велики, е при него в рая. Карамфилка ни показва нейният молитвен ритуал. Какво ще направим сега? Дай си ръчичката така. Така? Боже Господи, ти си спратил, Боже Господи, тези хора, но аз знам, Боже Господи, защото ти си силен и велики достоен. И знам, Боже Господи, защото твоята вяра ние следиме, Боже Господи. И знам, Боже Господи, защото ти че отваряш фабриките и заводите да работят хората тука. Амин.
Какви са чувствата на този ден? Чувствата са на този ден много са силни и много са хубави. И на нас е наистина този празник, на нас е много е специален. На връх Бангова си от децата на фамилиите излизат да соровакат за здраве. Като взимат сарватката, първо отиват при деда си и казват: сурва, сурва, весела година, живо, здраво, до година, зелена ябълка в градина и пак до година. Думата Банго означава куц. Куцият Васил може да се окаже, че е скритата символика на Василев ден на паперици. Общото между християнските празници около Коледа и Василица могат да бъдат открити много от ритуалите. Да сме живи и здрави! Да, здрави. И честит Банго Васил! Да. Честита на всички живи и здрави през да цялата година! Да, амин! Така завършва предаването ни тази вечер. Сега останете с нашата програма. Следва прогнозата за времето. Веднага след това са и централните новини.